Ами, аз какво да кажа? Аз, както винаги, няма да говоря много. Аз също смятам, че съм добре подготвен, тренирахме добре, направихме също добри спаринги. Смятам, че съм на друго ниво от моят противник, Кевин Джонсън. Но въпреки всичко, мога да кажа, да, не е лош боксьор, добър боксьор, който естествено ще опитва всичко, но няма да успее.